Един час в интернет или един час в библиотеката? И двете, като обаче нищо не може да замени една добра книга. Нещо, в което мрежата е незаменима. Почти съм убеден, че комуникацията е нещо, в което е незаменимо. Какви са хората, които не могат да живеят без интернет? Ами такива, на които живота им зависи от интернет. Как ще обясниш на човек, който е бил 20 години на самотен остров, какво е интернет? Да, това е трудно да се обясни, но бих му казал, огледай се и си представи, че на место морето около острова ти има хора, които само говорят. Кое е откритието, което ще измести мрежата? По-скоро нещо ще я наследи, няма да я измести. Ало или Give me 5, как общуваш? Простичко. Телевизор или компютъра би изхвърлил? Нито на двете. Какъв би бил светът без интернет? Бавен. А какво е количеството интернет вредно за здравето? Ако помислим, ако така вярваме на по-възрастните и по-опитни хора, всяко прекалено нещо е вредно. Случаи, в които си почувствал силата на www. Всеки ден чувствам страшна сила от това. Кое е най-важното нещо, което си научил от интернет? Всъщност много неща, всички през Google. Всичко ли е възможно в мрежата? Не. Колко струва целият интернет? Капитализацията на Google е 150 милиарда, а Google е малка част от мрежата. Значи в общи линии мога да си представим каква цифра представлява самия нет. Ползи или вреди от интернет? По-скоро ползи. Концерт по интернет или концерт по радиото? Почти няма разлика.